Здравейте хора! Малко е свина музиката. Здравейте хора! Сега отиваме къде? Долно Камарци за... Това не е фестивал на картофа, ами е... Събор на Барабоя. На Барабоя. Барабоя май е някакъв ресторант. Ще разберем, ето тук има някакви красиви гледки, може да видите. В момента снимам с селфи стик. Много сме 2017. Ще се включим, когато стигнем там, за да ви покажем картофите и сигурно кръчмата, и хората, и музиката. И около. Току-що пристигнахме. Ето го звяра. Били сме много назад. Ето го другия звяр. Всичко. И фестивала е ето там. Има захарен памук. Казахме си, че ще ядем захарен памук. Да, това е от Audi 80 звука. Реално май няма много какво да се прави, но важното е, че има захарен памук и ще ядем захарен памук. И аз в момента снимам с селфи стик. Има някакви... Какво направи? Има някакви деца с костюми. Има хора с носии. Играят хора. Тук е много традиционно, много българско и много красиво. И минуал ние сме така изглеждащи тук. Мале, 100 тояги по гърба ще има, да знаеш. Взехме си захарен памук, не ми го лепи в косата само. Мое има и розово и синьо. А моля си кажеме. О, не! Това беше много голяма грешка. Вече имаме един и същи захарен памук. Аз си гепих малко, но не. Изядохме си захарните памуци. Захарен памук. Целите станахме в захар. Са малко релакс. Не, че сме правили много. И после сигурно ще ядем понички. Или сладолед. Или и двете, защото сме дошли до тук, що не си направим кефа. Много сме кют. Сега сме малко в двора на ОУ, основно училище Отец Паисий. Аз се напиках. Тук с това пиклю. Аз се виждам. Това е двора. Малини качество. Come este taturile finite de campane no tempo de capelete finite. Това е героя на нашето действие тук. Отидохме пак. Той си взе сладолед. Колко ще ви колко много захария мъртъл. Няма значение. Ме експозна. Той си взе сладолед, който е гаден. И също така си взехме и понички, които стават. Те на морето бяха по-вкусни, но пак са окей.